Здравейте на всички, включвам се от колата, елате с мен на отворените врати в Нов Български. Включвам се да ви кажа, че ние ходихме на 7 февруари от 1 часа. Вече сме пред университета, където в фоайето на корпус 1 ни чакаха и другите кандидат студенти. Тук виждате коридорите с различните кабинети, където и накрая се намира кафето Коста. Да, точно така. А тук ви показвам различни издания на книги, които можеш да си вземеш безплатно и да ги прочетеш. От тук започна нашата обиколка на университета, като представителите бяха студенти в университета. Всички тези картини и скулптури, които виждате, са изработени изцяло от студентите на университета, като тук в тази част работят хората със специалност кино и телевизия. Тук влизаме в телевизионното студио, което се управлява изцяло от студенти, занимаващи се с това, изработвайки различни проекти в сферата. Също така ни разказаха как точно тук са снимали сцена от Гунди. Тук виждаме залата, откъдето се управлява цялото студио, като там седат главният оператор, сценаристът и абсолютно всички от поддръжката. А тук минахме през киносалона, където не можахме да влезем, тъй като се провеждаше изпит вътре, но минахме през компютърния център, където можеш да използваш компютрите безплатно. А тук отзад се намира летния театър, където лятото всички студенти се събират. Минахме и през лабораторията по анимация и кино, където студентите от тази сфера с много труд правеха различни филми. А това е фоайето на втори корпус. Тук минахме и през университетския театър, където ни посрещнаха много любезни лектори, които ни запознаха малко повече с сферата на изкуството, театралното, като тук доста често се правят пиеси, играни от всички студенти, които се занимават в тази сфера. Запътихме се към галерията, която е на 2 етажа, където редовно има изложби и събития, изцяло с помощта и творчеството на студентите, така че ще ви оставя да се насладите. Тук излизаме на 4-тия корпус, където се намира и новооткритата библиотека на професор Богдан Богданов, създател на университета. В библиотеката има 2 зали за провеждане на лекции, като едната е на долния етаж. Сега ще ви ги покажа. Залата е оборудвана с огромна библиотека с изобилие от книги, като в тази зала доста често се провеждат различни конференции.
Тук виждате библиотеката на Богдан Богданов, като точно под нея с остъклен под може да видите самия музей. Вау! Колко човека сте в курса? В музея са изложени копринени платна, боядисани и обагрени изцяло с биобоя, създадена от различни растения. А тук виждате брой 59 от университетския дневник, в който се публикуват интересни статии за университета, както и новини. На сградата. Преподавател от фотографията прави снимки. Даже имаме колежка, която е майнер, която също е написала статия за... Отбихме се за бързо и да разгледаме библиотеката, която се намираше в фоайето на корпус 1. И в края на деня се отбихме за едно кратко кафенце в Коста. Здравейте и от вкъщи! Това беше денят на отворените врати в Нов Български. Надявам се видеото да ви е харесало. Би било полезно, обаче искате да разберете повече за Нов Български, ще се радвам да ми пишете тук в коментарите или в някои от социалните мрежи, които предпочитате вие, а пък аз ще ви отговоря на въпросите, които желаете. Това е първият ми влог и ще се надявам да харесате видеото, да се абонирате с камбанка, да не изпуснете всяко следващо видео, защото предстоят уникални видеа, пътешествия. Уникални! Абонирайте се и до следващия път!